Здравейте, много се радвам, че сте тук и много се радвам, че се интересувате от темата. Днес всъщност един от фокусите на Хармоника е изборите, които правим. Затова ще започна първо с няколко лични избори, които аз самата съм направила през годините, така че днес сега да седа тук и да говоря пред вас за тази тема. Както казват психолозите, всичко започва в детството. Така започна и моя интерес към отпадъците. Като едно истинско гражданче, аз прекарах своите лета на село при баба и дядо. И там много обичах да помагам, да покарвам на дядо ми, който беше овчар, да копая в градината с баба ми и да изхвърлям количката с отпадъците в края на улицата, където имаше река. Тогава това не ме притесняваше, просто всички го правеха. Включително съседите, които имаха една табела на портата, образцов дом. Всички го правеха, пък и те отпадъците изглеждаха някакси естествено. Изцапана слама, счупен буркан, сгория от печката, нищо притеснително. Обаче с годините, всъщност сред тези така безцветни природоизглеждащи отпадъци, започнаха се прокрадват нейлонови торбички и всякакви опаковки. В началото с децата от тайфата се кефехме и ходихме там, ровехме, търсихме някакви съкровища. Обаче в един момент аз започнах да осъзнавам, че всъщност тия неща седат там година след година и се натрупват. Те не изчезват. Всъщност изчезнаха веднъж. Една година реката предойде и отнесе всичко. Обаче после, като се разходихме, всъщност видях, че тия неща са, те не са изчезнали. Те са по храстите, по дърветата. И си дадох сметка, че всъщност това, което правим с баба ми и всички хора наоколо, всъщност е много лошо за околната среда. И там някъде взех решение, че това е едно от нещата, които ще правя за в бъдеще. Ще правя така, че природата да няма отпадъци. Така и всъщност следващия избор, който направих, беше да уча в университета органична химия. След 5 години изравняване на уравнения и бъркане на колби, част от които ми гърмяха в ръцете, аз вече знаех всъщност от какво са направени нещата, от какво са направени пластмасите и защо те не се разграждат в околната среда. След което взех решение и отидох да уча в Щатите. Там учих 2 години в Йейл, учих екологичен менеджмент и бях една от малкото студентки, които всъщност учиха как се управляват устойчиво отпадъците. Тая тема не беше много секси сред моите колеги, но аз нали си бях решила в детството, че това е нещо, което аз ще правя. И така, един семестър учих как да направим така, че да има по-малко отпадъци. Много неща научих там. Научих, че проблемите са много, че те са много аспектни. И че всъщност, за да ги решим, човек не трябва просто да знае наука и просто да му се иска да пази околната среда. Ами трябва много да знае икономика, политика, право, как да води преговори. Въобще много-много неща. Също така, че решенията много често не са прости, че понякога са доста противоречиви, но все пак трябва да се взимат. След като завърших, всъщност смених доста работи. Част от тях имаха отношение към темата за устойчивото управление на отпадъците, други не чак толкова, но тази тема винаги си е била централна за мен. И така, когато преди 2 години започнахме да работим заедно с Любо и с Маги в Горичка, всъщност не беше случайно, че ние избрахме тази тема, устойчивото управление на отпадъците и прехода към кръгова икономика, да бъде една от темите, по която Горичка ще работи дългосрочно тук натам. Така че всъщност всички тези мои лични избори и всичките избори, които Хармоника е правила през годините, доведоха до това ние да вземем решение днес да се опитаме с ваша помощ да направим един празник на сламата почти без отпадъци. И сега малко ще поговоря какво точно означава това. Поставихме си няколко цели. Първата е като цяло в края на празника да има по-малко отпадъци. Така като цяло, като се преброим чувалите да са по-малко, отколкото биха били, ако не направим никакви усилия. Второто е тези отпадъци да са разделно събрани. Третото е, всъщност, като са разделно събрани купчината, която е с битов отпадък, който ще отиде за депониране и за изгаряне, да бъде най-малката. И четвъртото е всъщност да ви информираме. Всъщност хората да имат повече информация, защо това е важно, как точно се прави.
И надяваме се в края на днешния ден да постигнем тези цели, после ще докладваме. Така има доста предизвикателства, но с ваша помощ се случват нещата. Сега, колко от вас са чували за йерархия за управление на отпадъците? Не виждам. Ето, има един. Много се радвам. Двама. Супер. Добре, набързо ще ви разкажа. Значи не е все едно какво правим с отпадъците. Има някои неща, които ако ги правим е окей за околната среда, и други неща, ако ги правим, които не са много добре за околната среда. Най-добре е изобщо да не правим отпадъци. Просто, ако може такива избори да правим, да носим турбички в супермаркета, да си носим чашата тук и приборите, така че изобщо нищо да не генерираме като отпадък. Това обаче не винаги е възможно. Има ситуации, в които ти се чупи нещо или пък вече не ти трябва тотално. Тогава следващия вариант, който е също щадящ за околната среда, е да поправяме нещата, които са счупени, или пък повторна употреба, или да дадем на някой, който друг може да го ползва, или пък самите ние да го ползваме, но за нещо друго, не за това, за което сме го купили първоначално. Ако и това не става, следващия вариант е да рециклираме или да компостираме. И последните варианти за управление на отпадъците, които не са много щадящи за околната среда, е те да бъдат изгарани в инсталации, за да им се използва енергията, така нареченото оползотворяване на енергията. Този вариант от една страна е добре, защото измества използването на изкопаеми горива, така че до тук добре. Лошото обаче е, че всъщност в тези процеси горивни на пластмаси особено, когато в тези пластмаси има хлор, се получават едни супер вредни вещества, наречени диоксини и фурани, които в супер малки концентрации са страшно, страшно канцерогенни. Така че изгарянето на отпадъци е един доста противоречив въпрос. И най-лошото нещо, което може да се случи, е всъщност отпадъците да бъдат заровени увек и веков. Има и едно още по-лошо, да бъдат изхвърлени до реката. Това, което баба ми правеше едно време, но всъщност то тогава нямаше организирано сметосъбиране, така че жената не е била виновна. И сега, по тази йерархия на отпадъците, ние тръгнахме, когато планирахме празника за сламата. И си казахме, как може да намалим отпадъците? Еми, може да призовем хората, които дойдат, да си носят от вкъщи собствена посуда. Пластмасова или метална, чашка, чинийка, вилички. Надявам се, че някои от вас са го направили. Ако пък не сте успели, нали, има и други неща, които направихме, така че да стигнем до накрая до един празник почти без отпадъци. Направихме две станции за разделно събиране, в които има по 5 кофи, различни кофи. Кой от вас е видял кофите? Значи всички. Много се радвам, че сте ги видели и че сте ги използвали. Вярвам, че там доброволците са ви помогнали да се ориентирате кое за какво е. В общи линии тези 5 кофи са 5 различни потоци отпадъци, които след това ще отидат на различни места. Първия са пластмасата, метала и хартията. Второто е стъклото. Третото са компостируеми опаковки. Четвъртото са хранителни остатъци и петото са остатъчен битов отпадък. Тук една снимка направих на едната станция, ама вие сигурно нищо не виждате, значи си ги видите на място. Виждаш ли? Супер, много се радвам, че някой все пак вижда. Сега тук също една схемичка, ама вие пак не я виждате. Затова минете през щанда на Горичка, там тая схемичка на един постер, по нея може да ви обясне по-подробно, ако сега чисто като ви го разказвам не го виждате в главите си, но в общи линии тази схема се постарахме на нея да разкажем какво се случва с отпадъка, който влезе във всяка една от тези кофи. Защото нещо съвсем различно се случва със всеки от тези потоци. Така, от кофата, която е пластмасовата кофа, за жълтата кофа с жълтия стикер, за пластмаса, хартия и метал, отпадъците от нея ще бъдат извозени от нашите партньори от EcoBullPack утре сутринта и ще отидат в тяхната инсталация за разделно събиране, всъщност за сортиране, извиняйте. Ние сме направили разделно събиране, те го сортират след това, защото всъщност това е един доста хетерогенен материал и те трябва да го разделят по видове пластмаси, по видове хартия и по видове метал, нали, алуминий, отделно от желязото. Там на сепарираща инсталация има едни дами, които така много чинно всяка е инструктирана определен материал да вади.
отиват надолу в едни големи така, контейнери, след което се балират и се получават едни големи бали от различните материали. Тези бали биват натоварени на едни камиони и отиват в заводите за рециклиране, като според всеки материал отива в различен завод. Тук бях подготвила една снимчица да ви покажа как изглежда инсталацията, ма пак сигурно само това детенце ще види. Виждате ли? Да, е така изглежда една инсталация за сепариране. Всъщност хора от двете страни върви една поточна линия. Ние с Маги ходихме там на инсталацията на Екобулпак, така че и тя после може да ви разкаже, че наистина се случва това нещо и има смисъл. А пък е тук, това са балите, не знам дали виждате как са балирани. И накрая тук е едни малки, като дарадонки са. Това е всъщност гранулат от пластмаса. Това е крайният продукт от една инсталация за рециклирана пластмаса. Там се прави това нещо, което след това в някой друг завод, който прави самите нови пластмасови джаджи, това само го разтапят в калъпи и правят новото нещо. Така, втория поток е стъклото. Стъклото също ще бъде взето от Екобулпак. Те имат друга инсталация за сортиране на стъкло. Стъклото се натрошава на парченца и там с един така сравнително високотехнологичен начин различните цветове стъкло се отделят и накрая има трошка, която е бяла, трошка зелена и трошка кафява, и това също отива за рециклиране в завод за стъкло. Тук съм показала как изглежда трошката. Така, третия поток, това са компостируемите опаковки. Много мислехме какво да направим, така че наистина да се рециклират нещата, а не просто проформа. За съжаление, много от тарелки, чинийки, вилички за еднократна употреба, дори да имат едно значе за така едни гонещи се стрелкички с някаква цифричка в тях, истината е, че те не се рециклират, тъй като са много тънки и много често са много замърсени с храна. И на тези инсталации те просто стигат до края на линията и падат в един голям кош, който отива за депониране. Така че ние избрахме на празника на сламата да има компостируеми опаковки. И сега ще кажете, и те къде отиват? То няма такова разделно събиране на компостируеми опаковки и ще бъдете абсолютно прави, защото в София няма такава система за разделно събиране на компостируеми опаковки. Сега за щастие, тъй като Горичка от известно време работи и помага на различни организации да подобрят разделното си събиране или да въведат такова, ако нямат. Така имаме добри работни отношения с хората в столичната инсталация за биологично третиране на отпадъци. И те се съгласиха така пилотно и пробно разделно събраните компостируеми опаковки от този празник да отидат и да бъдат компостирани там. Така че аз утре имам задачата с едно камионче да отида директно да се уверя, че ще отида там, така че после ще докладвам и със снимков материал, че наистина са отишли, така че бъдете спокойни, това ще се случи. И какво се случва всъщност тази инсталация? Тези опаковки са направени от захарна тръстика, така че те са напълно разградими, обаче в рамките на 6 месеца. И само в индустриални компостиращи инсталации. Тоест, ако вие тези неща ги вземете и си ги сложите в домашния компост, в рамките на няколко месеца няма да видите особена резултат, защото е необходима по-висока температура, която се генерира в индустриалните компостиращи инсталации. И именно това ще се случи в тази. Сега, тук съм показала една снимка как изглежда готовия компост. С Маги ходихме там през пролета да взимаме за нашата споделена градина. Наистина работи инсталацията и произвежда супер компост. Сега, хранителните отпадъци, това е четвъртия поток, това са кафевите стикери. Аз се съмнявам, че някой от вас е изхвърлил тази вкусна храна, която се предлага тук, ама на всеки се случва да му падна кюфтето в кълта. Така че, ако това ви се е случило, има къде да отиде, събираме го разделно. Този хранителен отпадък ще отиде също в тази инсталация, обаче в една... Нали, на същата площадка има две инсталации. Едната е за компостиране, а другата е за анаеробно разграждане на хранителни отпадъци. Така че ние там ще ги дадем. Какво се случва с тях? Ето тук съм показала всъщност как изглежда самата инсталация. Там при висока температура налягане ферментира всъщност тези хранителни отпадъци, намлени наситно, и се получава метан. Метана страшно
добре гори. Това всъщност е основната част на природния газ. И от нея тази инсталация прави ток и топлинна енергия и така се самозахранва. Накрая остава един ферментационен продукт, който фермери ползват, за да наторяват своите полета. И последния поток, това е остатъчния смесен битов отпадък. Това са всички картонени чашки, които не са компостируеми, защото в повечето случаи те са с един нов фолио, което е от полиетилен. То, за съжаление, не се биоразгражда. Всички сламки и посуда за еднократна употреба, която не е компостируема. За съжаление, там са и шушкащите опаковки от солети, от чипсове, от снаксове, макар на тях да има това значе, което показва, че те са рециклируеми, те са направили от полипропилен. Той е доста тънък и, за съжаление, в сепариращите инсталации той не се отделя, а отива за депониране, тъй като не е икономически и технологично изгодно и възможно в някой случай да бъде рециклиран. Така изглежда всъщност завода, който Столична община инвестира много-много милиони. Той изглежда много модерен и всъщност до някъде е, но за съжаление този завод прави две неща. Той отделя, всъщност, айде да кажем три, отделя съвсем малка част до 10% от сивата кофа, която, нали, всеки вижда до блока си, само 10% от рециклируемите неща, които са в тях. Всичко останало, не горимото отива за депониране, горимото се намиля на едни мънички частички, които след това отиват за горене, за съжаление, в тецове и в циментови заводи. Е така изглежда едно депо, който може да види. Всъщност то е, представете си, една огромна яма, ма огромна колкото няколко стадиона, която се пълни с отпадъци. Така се засипват периодично. Най-накрая става като един хълм, който се покрива с трева. На пръв поглед няма никакъв проблем, обаче отдолу има огромни планини с отпадъци. Идеята е да не правим повече подобни планини с отпадъци. Зависи ли нещо от нас? Аз много неща ви казах, сигурно ви обърках. Надявам се не много, надявам се и някои неща да съм изяснила. И надявам се да не се чувствате, че нищо не зависи от вас, защото много зависи от всеки един от нас. Проблемите са много големи, климатична криза, замърсяване на океаните с пластмаси, мръсен въздух. Понякога се чувстваме страшно малки, безпомощни. Чувстваме, че нищо не зависи от нас, защото ние сме сами и ако ние правим нещо, пък други всичките не правят, няма файда. Ама всъщност, ако спрем да мислим по този начин и ако повярваме, че от нас зависи, тогава всъщност нещата ще вървят в правната посока и те вървят. Все повече хора вярват в това. Така че, според мен, първото нещо по отношение на отпадъците. Сега имах 15 минути, аз малко ги пресрочих. По отношение на отпадъците, първото нещо е всеки трябва от нас да се опитва да забави темпото и да мисли какво може да направи, за да намалява отпадъците. Да помисли дали ще му трябва днеска бутилка за вода, чаша за кафе, турбичка, за да си купи продукти и да ги вземе преди да излезе от къщи. Другото нещо е да събира разделно, както днес, така и всеки ден в къщи, защото всъщност отпадъците, които всеки един от нас генерира днес, са една нищожна част от отпадъците, които всеки от нас генерира всяка година. Така че е много важно да събираме разделно всеки ден, защото има смисъл. Този мит, който все още битува, то няма смисъл, то всичко отива в един камион и отива там на сметището, това вече не е вярно. То може да би беше вярно в първата година, в която въведоха цветните кофи, и ги въведоха без да обяснят достатъчно на хората какво всъщност се случва, защо се прави и така нататък. И всъщност всички кофи бяха пълни с едно и също нещо. Но вече не е така. Вече наистина цветните кофи отиват за сепариране и има смисъл. Така че събирайте разделно. И ако вие сте убедени в това, че има смисъл, ами информирайте хората около вас. Нашите роднини, приятели, те не знаят. Така че е наш отговорност и на тях да им разкажем. Да им посочим информацията и просто да им кажем, има смисъл, просто отдели няколко минути на ден и го направи. Много зависи от нас и да изискваме от управниците. От една страна да избираме хора, които вярваме, че ще направят правилните избори по отношение на устойчивото управление на отпадъците,
от друга страна, веднъж като са избрани, ми постоянно да им напомняме, че това е важно за нас. Когато няма, примерно, кофа близо до вас, ами да пуснем една жалба в общината и да кажем. Значи, трябва да вървя 2 км, нямам кофа, искам кофа. Ако първия път не ви отговорят, пускате втора жалба. Да изискваме също от бизнеса и също да искаме и законодателни промени, защото, както казах, за съжаление, не всички опаковки и отпадъци, които генерираме, могат да бъдат рециклирани или компостирани. Това трябва да се промени. Трябва всеки продукт, преди да бъде пуснат на пазара, той да бъде така измислен, че или да може да се ползва много-много пъти, с малък ремонт да се ползва отново, или да бъде рециклиран, или да бъде компостиран. И ако не може да се направи едно от тия три неща, да не е разрешено да бъде пускан на пазара. И най-накрая, просто да ни пука и да се информираме. Благодаря ви!